Кой ти каза, че си недостоен? Дейвид Уилкерсън, 7 април 1997 година. Кой ти каза, че си недостоен? Лош, безполезен, неизползваем за Бог. Кой непрекъснато ти напомня, че си слаб, безпомощен, един ходеш провал? Кой ти каза, че никога няма да удовлетвориш Божия стандарт? Ние всички знаем откъде идва този глас. От самия дявол. Той е. Той е, който убеждава, че Бог ти е досан. Ти слушаш тези лъжи с дни и те идват директно от дълбините на ада. Кой казва на певците, че са недостойни да пеят хваление в Божия дом? Кой казва на музикантите, че са недостойни да свирят песни на поклонение? Кой говори на възрастните за разпоредителите, на учителите в неделното училище, на доброволците, на хората в служенията и на миряните, че са недостойни? Кой им напомне за всеки грях и провал, обвинявайки ги? Ти имаш нечисти ръце и нечисти в сърце. Ти нямаш право да се докосваш до Божите свети неща. Ти си позор за Бога. Това е настойчивият глас на дявола, обвинителя на братята. Той ти казва, Бог не може да те използва, докато не седнеш и не се справиш с този проблем. Ти не можеш дори да влизаш в Неговия дом, докато не докажеш, че си достоен. Много от вас, които слушате това послание точно сега, сте били убедени от дявола, че сте недостойни да бъдете използвани някога от Бога. Така ли е с вас? Може би се чувствате недостойни даже да се наречете Божие дете. Когато се гледате в духовния си живот, всичко, което виждате е противоречия. И врагът продължава да изпраща купища лъжи, напомняйки за вашите провали, смущавайки духа ви постоянно. Сега може би си мислите, аз обичам Бог с всичко в мен, но все още има провали в живота ми. Аз не съм постоянно верен служител. Все още трябва да воювам с големи изкушения, неща, които ме обесърчават. Аз никога няма да стана съвършен. Никога няма да бъда това, което Бог иска да бъда и което аз искам да бъда. Нека да спра до тук и да призная нещо. Нито веднъж при всичките си години на служение не съм се чувствал достоен за призванието ми като проповедник. През моето служение на Господа съм бил затрупван с обвинение, че не съм достоен да говоря за Бога, недостоен е да проповядвам, да получавам другите, да бъда водач. Аз не познавам искрен християни, но потребявам някога от Бога, който да не е изпитвал същото. Уилям Братфорд, великият поритански проповедник, казва Понякога си мисля, че имам най-злото сърце в цяла Европа. Той непрекъснато чувал обвинение, че бил абсолютно недостоен. И всеки път, когато говорил или проповядвал, нещо се свивало в стомаха му. Безпокойство, страх и притеснение да застане пред хората. Този голям проповедник усещал едно невероятно чувство на недостоинство. Разбира се, че в нашата плът ние сме недостойни. Ние никога не можем да бъдем достойни сами по себе си. Но много вярващи позволяват на сатана да ги ограби от пълноценния живот, като вярват на лъжите му относно това, как Бог гледа на тях. Те вярват, че никога няма да бъдат достойни в неговите очи. Когато такива потиснати християни слушат твърдото проповядване срещу греха и компромиса, те веднага падат под осъждение. Те си мислят: Аз все още съм слаб. Аз нямам пълната победа. Аз съм обречен на постоянна война. После върхлит друга мисъл. Ти трябва да спреш, да преустановиш всякакво служение, докато не оправиш нещата. Ако продължиш да се опитваш да вървиш в Божието дело и да се покланеш докато си в тази борба, ти ще бъдеш осъден. От време на време пастира трябва да кара църковните служители да седнат за известно време, да оставят на страна своите служебни задължения, за да поставят вред определени области в живота си. В нашата църква ние правим така, когато някой е заслепен за своя грех и не разбира, че дадено нещо е грешно. А понякога го правим, когато някой живее в явен грях, без изглед на покаяние. Това е нещо, с което трябва да се действа решително. Но аз говоря за нещо съвсем различно. Нещо, с което всеки християнин трябва да се справи. Истината е, че ако всяко Божие дете слушаше обвиненията на дявола, всички служения трябваше да спрат напълно. Нямаше да има църкви, защото нямаше кой да застане на вона. Никой никой, който да поведе хвалението, нито един разпоредител, нито един учител в неделното училище и нито един слушател. Ние всички щяхме да сме вън от Господните благословения и Господ нямаше да получи от нас хваленията, които му принадлежат. Искам да задам три въпроса. Успя ли Сатана да ти попречи да чуеш това послание? Неговите обичайни обвинения накараха ли те да избягваш чуването на моето послание? Явно не, щом като слушаш точно сега? Опитвал ли си дяволът да те спре по пътите за църква, пълнейки главата ти с обвинения и карайки те да се върнеш обратно от дома? Заливал ли те с мисли от вида? Днес не можеш да отидеш на църква, не можеш да водиш хвалението, да получаваш, да общуваш братята и сестрите, да слушаш проповедта и да се покланиш, защото все още не си оправил нещата. Все още имаш противоречия и греховни желания в живота си. Сърцето ти не е готово да слуша проповедта, дори да е успял да те върне веднъж, сигурен съм, че не е могъл да те държи отделен за дълго. След като си пристигна в църквата, поздравявал ли си няколко светии и си се готвил да влезеш в светилището? Дявола пречел ли те да влезеш вътре? Изпълвал ли главата ти с мисли като «Днес аз не съм достоен да се покланям на Господа? Аз продължавам да имам твърде много битки, твърде много нерешени проблеми. Не мога да издигна ръцете си в поклонение, докато тези неща продължават в мен. И така, ти вземал ли си си пълтото? Събирал ли си семейството си и си се връщал от дома? Може би не. Най-вероятно сатаната е оставил на мира в този момент. Ти просто заемаш своето място и си подготвяш за хвалението, необезпокояван от нищо. Но след малко обвинителят започва да се настанява. Той изчаква първата песен, когато отвориш устата си да хваляш Господа и точно тогава ти удря най-силните си лъжи. Виждаш ли, Сатана знае, че не може да те спре да станеш от леглото. Той знае, че не може да те задържи да отидеш на църква. И той знае, че не може да те върне обратно след като вече си тръгнал натам. Затова той запазва цялата си парализираща отрова за момента, в който застанеш пред другите и запееш «Аз издигам твоето име, аз обичам да те хваля». Сатана знае, че ние удоволстваме да хвалим Бога. И той знае, че Бог също се удоволства в нашето хваление. Господ казва на людите си, в светиите на земята и в отбраните в тях е всичкото ми благоволение. Псалм 16.3 Бог се наслаждава на нашето хваление. И ето каква е целта на дявола за теб. Той знае, че не може да те закара в ръцете на някой сводник или проститутка. Той не може да те примами да влезеш в някой бар или нощен клуб. Не. Той познава голямото ти удоволствие да хвалиш Господа. И той повече от всичко иска да разруши това хваление. Ето защо той изпраща най-свирепите си служители и сили да те обвинят насред самия Божий дом. Аз вярвам, че въжливите духове са специално изпращани срещу всеки посветен вярващ, в чиято църква Евангелието се преповядва безкомпромисно. Въжливите духове правят всичко възможно, за да усуете твоето хваление. Техните обвинения никога не затихват нямаш никакво право да хвалиш святия Бог. След всички тези години ти все още нямаш пълна победа. Твоята радост е фалшива. Ти се преструваш и всичко това е само външно. Само се погледни, пееш, покланеш се, изглеждаш толкова набожно. Ти си недостоен, греховен преструвач. Сядай долу и мъквай. Ако хората само знаеха какъв си всъщност, мръсните шеги, които с удоволствие слушаш на работата си, ужасните неща, които говориш на своя партньор, начина по който се караш на децата си. На устата ти е Исус, но в сърцето ти е Юда. И ти си потресен от този глас. После започва проповедта. И заедно с всичко, което казва проповедникът, идва и пронизващия глас. Ха! Той говори отново за теб, за да те обезличи. Не можеш да останеш верен на Бог дори за седмица. Когато спечелиш някоя победа, тя трябва само няколко дни и после се връщаш отново в старите си пътища. Никога няма да се промениш. Ти си спънка за другите вярващи. Ти ще провалиш помазанието тук. Ти се чувстваш осъден от тези лъжи. Дяволът е успял да те убеди, че Бог ти е досан, че си наскърбил Светия Дух. И точно това е крайната цел на Сатана. Неодавна прочетох историята на мой познат, който е пътуващ евангелизатор. Този служител бил фалшиво обвинен в укриване на данъци. Той бил напълно невинен. Всъщност, накрая бил оправдан. Но преди това той е прекарал три години в затвора. Що се касае за чувството на недостоинство? Този човек е бил сринат. Той преди е бил уважаван проповедник, пророк, който печерил души, но после всеки го смятал за мошенник. Той бил подъгряван и усмиван дори от своите сакилиници. Докато вървял из двора на затвора, той си мислил, Сигурно съм направил нещо ужасно. Нещо, за което не знам и той е досил от Бог толкова много, че той ме докара до тук. Той ме изложи пред целия свят. Нищо не разбирам. Той се чувства толкова недостоен, толкова съсипан, че възнамерявал да се самоубие. Точно тогава, в най-тъмния му час, чувствайки се напълно безполезен, изоставен от Бог, святия дух дошъл при него в килията. Той му напълни стиха. Защото човешкият син не е дошъл да погуби човешки души, но да спаси. Лука 9.55 Господ прошепнал на този отчаян човек. Сине мой, аз не те изпратих тук, за да те унищожа. Доведох те тук, за да те спася. Изведнъж Святия Дух паднал върху този служител и го накарал да се моли за болни. Той започнал да се моли всеки ден за своите си затворници и те започнали да го молят за молитва. Скоро дори началниците на затвора започнали да го викат да се моли за членовете на семействата им. Той бързо се превърнал звезда, един от най-уважаваните затворници в историята на този затвор. Тогава се случило още едно удивително нещо. Като мамък този човек прекъснал училище без да се научи да чете. Всичко, което може да прочете, били няколко части от Библията. Но когато изучава описанието в своята килия, думите започнали да му се откриват и той се научил да чете. Той започна да изучава Божието Слово и Святия Дух започна да му открива Библията по чудесен начин. Този човек излязъл от затвора като герой. Той получил Божието докосване в живота си по такъв начин, по който никога преди не го е преживявал. Днес той проповядва пред множества по целия свят, а Сатана се опитвал да провали този чудесен служител, като му казал, че бил недостоен. Ако ще се съпротивяваме на лъжите на дявола, ние трябва да сме убедени, че Бог не се стреми да ни погуби. Ние трябва да се запознаем с тази истина. Бог не се стреми да ни унищожи, като допуска изкушение в живота ни. Не, Той ни обичаше дори когато бяхме в греха, чужди за Него. Той не е срещу нас, а с нас. Той ни мисли само доброто. Аз знам за какво говоря. Преди години имах битка служите на Сатана относно собственото ми служение – това се случи по време на ранните дни на служението на младежкото предизвикателство в Нью Йорк. Работата ми с наркоманите и алкохолиците ме ангажираше много и аз често трябваше да пътувам, за да осигурявам средства само за да продължа съществуването на служението. По това време Кетрин Кулман ме покани да проповядвам на един евангелизационен поход в лос анджелис Но малко преди да отпътувам за западния бряг, аз изкарах ужасно със съпругата си Гуен. Когато тръгвах за летището, и оставях в сълзи. Докато летях за Лос анджелис духът ми беше напълно объркан. Бях наранил Гуен грубо. И на всичко отгоре винаги съм мразил да летя. Така че, когато пристигнах в Калифорния, аз се чувствах измъчен и виновен. Вечерта, когато застанах на Анвона, пред 4000 души, гласът на Сатана буквално извинка в ума ми. Ти си най-фалшивият в Америка. Как можеш да стоиш тук, изглеждайки толкова свято? Как можеш да проповядваш на това събрание, след като нарани съпругата си и остави разплакана? Ти не си победител и правиш компромиси. Ти си фалшив. Замръзнах на вона. Обвиняващият глас беше толкова силен в мен, че не можах да го отхвърля. Той беше всичко, което чувах. Всъщност, аз почти гласно се нарекох фалшив. Аз просто стоях там унемял. Не можех да проповядвам. Обърнах се и погледнах Кулман, която изглеждаше объркана. Започнах да се моля мълчеливо. Господи, помогни ми. Какво става? Накрая затворих Библията си и слязох от подиума. Докато отивах за сцената, гласът продължи служите си. Ти си недостоен да говориш, нямаш право да проповядваш Евангелието, докато не оправиш живота си. Куба ме попита, Дейвид, нещо не е наред ли? Отговорих, съжалявам, не мога да проповядвам, аз съм фалшив. Не знам дали някога ще бъда достоен да проповядвам отново. В самолета обратно за Нью Йорк аз се чувствах дори по-съкрушен и недостоен. Всичко, за което можех да си мисля, бяха областите в живота ми, където все още се борех. Мой избуклив характер, моята алчност. Аз знаех, че Бог работеше в мен за тези неща, но при все това сякаш никога не успявах да ги победя. Мислих си, че никога няма да успея. Преди самолета да кацне, аз бях повярвал, че съм напълно недостоен за служение. Сатана беше успял да ме накара да се чувствам недостоен в Божиите очи. Аз бях повярвал на неговите обвинения, лъжи, които идваха директно до дълбините на ада. Но слава Богу, след като пристигнах у дома, сдобрих се с гоен и прекарах време в молитва. Бог започна да нашепва в душата ми уверения за любовта му към мен. Като се върнах на улиците за да служа, Бог възстанови увереността ми в Неговата милост и любов. Аз започнах да оповавам на силата на Исусовата кръв, да ме очисти и аз разпознах всички дяволски лъжи и обвинения срещу мен. Всеки път, когато идваха към мен, аз ги отхвърлях. И така, слушал ли си лъжите на Сатана относно вървежът ти с Исус? Мислил ли си, че си недостоен, че не можеш да хвалиш Бога, докато не станеш съвършен? Имам добра новина. Вече знаеш, че Сатана е лъжец, но аз мога да ти докажа, че Исус ти е направил достоен. Той те е очистил, направил те е достоен да застанеш пред Него и да му служиш във вярност. Как съм направен достоен ли питаш? Ти си направен достоен чрез Христовата жертва на кръста. И това ти дава всяко право да хвалиш Господа и да му служиш. За да се обхождате достойно за Господа, да му огаждате във всичко, като принасяте плод във всяко добро дело и като растете в познаването на Бога, подкрепяване с пълна сила според Неговото славно могъщество, за да издържите и дълготърпите всичко с радост, като благодарите на Отца, който ни удостои да участваме в наследството на светиите в светлината, който ни избави от властта на тъмнината и не пресели в царството на своя възлюбен син. В него имаме изкуплението си, прощението на греховете. Колосяни 1.10.14 Гръцкият превод на този пасаж е Отец ни направи годни, достойни, подготвени в характер, достатъчно добри за да участваме в наследството на светиите в светлината. Това, което Исус направи на кръста, те удостои за вечно наследство. И ако Бог ти е удостоил за вечен живот, тогава Той също те е изградил и в характер. Ти можеш да спреш служението си за месец, година, за цял живот, опитвайки се сам да станеш достоен за Него, да работиш върху характера си, да станеш достатъчно добър, да бъдеш използван от Бог. Но ти никога не можеш да се удостоиш сам. Дори ако си спечелил победи на всяко грешно нещо, което си вършил, всяка лоша мисъл, която си имал, все още няма да си удостоен в Божиите очи. Това е невъзможно. Защо? Бог няма да приеме никоя друга праведност, освен тази на Своя Син, Исус Христос. Ти не можеш да придобиеш праведността на Христос, работейки за нея. Единственият начин е да я получиш, да вярваш в нея и да оповаваш на Бог за нея. Тя става твоя чрез вяра. Виждаш ли, ти не само си спасен чрез вяра, но и осветен чрез вяра, оправдан чрез вяра, изцелен чрез вяра, пазен с вяра. Всичко става чрез вяра в това, което Исус е направил. Можеш да застанеш пред цялото небе и земя в пълна увереност на вярата. Сега можеш да кажеш, все още не съм успял. Плътта ми продължава да се съпротивява на духа, но аз съм изкупен с кръвта на Моя Спасител. Аз ще пее с силен глас хваление на Моя Бог. Питам те, така ли звучи молитвата ти всяка сутрин? Сигурно не. Най-вероятно ти започваш деня си, намирайки начин да продължиш борбата. Ти се хващаш за върлицата, обещавайки на Бог, че никога няма да се върнеш към старите си пътища. Когато спечелиш желаната победа, ти се чувстваш добре от това, казвайки си, направи го. Знаех си, че само ако успея да амбицирам достатъчно ума и сърцето си, ще победе. И след това сме склонни да се чувстваме толкова горди от това, което сме направили, че започваме да ходим наоколо и да осъждаме другите, които не са победители. През годините съм научил, че едни от най-жестоките осъждащи християни са тези, които са спечелили самозвани победи, които всъщност са били частични победи. Тези хора си мислят, че са успели, но истината е, че само временно са потиснали греховните си навици. Тези навици са били дълбоко потурени, но по-късно избухват с още по-голяма сила. Когато бях по-млад, щом се нуждаех от победа над нещо, аз убеждавах себе си. Ще го направя, дори да ми струва живота. И това почти ми струваше живота. Минаваше месец, аз си мислех. Тези алчни мисли изчезнаха. Вече съм свободен. Но винаги се оказваше, че това бе само частична победа. И точно тогава идваше обесърчението. Аз плачех. О, Господи, аз те молих да ме освободиш, но ти не го направи. Това нещо все още е в мен. И аз обвинявах Бог. Истината беше, че бях толкова заед, борейки се в моята плът да бъда праведен, че изгубих разбирането за истинската праведност. А тя е праведността на Неговия син Исус Христос. Единствената праведност, прията от Отец. Само един човек е праведен пред Бога и това е Исус. И когато ние застанем пред Отец, той ни приема само чрез Христос, чрез Неговата праведност и победа. Какво трябва да направя? Питаш ти. Първо, спри да слушаш дяволски лъжи. И второ, изправи се на духовните си крака и започни да хвалиш Бога. Кажи, чрез моята вяра в кръвта на Исус, аз приемам праведността на Христос. Той ми направи пълноценен, годен да се покланям и да служа на моя Господ. В Него имаме изкуплението си, прощението на греховете стих 14. Спасение означава просто освобождение. Ние сме освободени чрез скъпоценната кръв на Исус. И ние имаме правото да застанем срещу всяко обвинение и да кажем Не, не приемам това, дяволе. Ти ме обвиняваш за последен път. Моята Библия казва, че аз съм изкупен, защото вярвам в това, което Исус направи за мен на кръста. Аз изповядвам греховете си пред Него и аз съм изкупен. Купен и свободен. Тогава Сатана идва и ти прошепва. А какво ще кажеш за греха, на който се отдаде вчера? Ти си виновен. Можеш да отговориш. Не, аз вече се покаях за него. И аз помолих Бог да вложи в мен омраза към него и да ме предпази да не го прави отново. Всичко е под кръвта. Но ти все още си изкушаван. Така е, но моят Исус е направил път за мен, по който да се спася. Неговото слово казва, че аз ще мога да победа всяко изкушение. Той ще ме освободи, защото го е обещал. Но Бог все още има нещо против теб. В живота ти все още има неуредени въпроси. Когато винителят изрече фразата «неуреден въпрос», някоя битка, която все още буши в теб, ти можеш да отговориш с този пасаж. И вас, които бяхте някога устранени и по разположение врагове в злите си дела, примери сега чрез неговата смърт в плъското му тяло, за да ви представи пред себе си святи, непорочни и безупречни. Стихове 21-22 Можеш да кажеш, даже когато бях отчужден в умът си с ужасни и зли дела, даже когато бях в дълбините на похота, даже когато бях един от най-големите врагове на Бога, Библията казва, че Той ме възлюби. Той ме издири и ме примири със себе си. Сега Той ме е преселил от царството на тъмнината в Неговото царство на светлината. Аз имам мир с Него. Затова колко повече Той ме обича сега, когато съм примерен, макар и да съм в борба. Той ме обича. Има едно нещо, което постоянно ограбва радостта и мера ни с Бога. Безкрайната ни борба да му угодим чрез нашата плът. Ние винаги се опитваме да угодим на Господа с нашата човешка сила, но това никога няма да е достатъчно. Всички победи ще бъдат кратковремени и следващия път, когато сме изкушавани, ще пропадаме дори по-лошо. Библията нарича нашите усилия опит да установим нашата собствена праведност понеже ако не знаят правдата, която е от Бога и искат да поставят своята, те не се покориха на правдата от Бога. Римляни 10.3 Това е работата на нашата плод. Нека да разоблича пред вас три от лъжите на дявола. Бог иска ти да можеш да преодоляваш всяка лъжа на дявола, да бъдеш освободен от клопката, в която той те е затворил. Ето три хитрости на дявола, от които трябва да се пазиш. Първо. Сатана продължава да те напомня греховете, за да отмести очите ти от своя спасител. Дяволът иска ти да бъдеш толкова фокусиран в своята болест, че да забравиш за силата на изцеленията. Той иска ти да забравиш, че Бог е твой освободител, че Той е на твоя страна, за да те спаси, а не да те погуби. Ето как трябва да отговориш на тази лъжа. Не, дяволе, аз съм свободен от присъствието на греха. Той винаги ще присъства в тялото ми, но аз съм свободен от осъждащата сила на греха. Сатана може да ти досажда, да те подиграва, да те обвинява, но той не може да те осъди. Той може да хвърля всички видове обвинения върху тебе, но той не може да докосне душата ти. Законът не може да те осъди, защото Христос изпълни закона. Божествената справедливост не може да те осъди, защото Христос удовлетвори цялата Божия справедливост никакъв грях не може да те осъди, защото всеки грях е под неговата кръв. И твоята съвест не може да те осъди, защото Христос е по-велик от съвестта ти. Така че ти си оправдан напълно, не оставяйки нищо да те осъжда. Второ. Ти можеш да си мислиш. Бях победен от поход, поробен противно на волята ми, тя просто дойде върху мен и аз пропаднах отново. Ти си бил връхлетян от грях, за който съм молил Бог да те освободи, Нека те питам сега, викал ли се към Господа поради този грех? Законът на Стария Завет заявява, че жена, която е намерена на полето, изнасилена от мъж, ще бъде невинна, ако е извикала за помощ. Виж Второзаконие 22-23-27. Но ако тя не е извикала, т.е. тя не се е съпротивлявала, тя трябва да бъде убита с камъни. Ето картината на това, което врагът прави с нас – той идва срещу нас, докато работим на Господната нива и ни поробва с изкушенията си. В този момент ние трябва да извикаме за помощ към Бога. Следващия път, когато се озовеш на подобно място, нека викате тази молитва. Господи, аз мразя това, не искам това. Помогни ми. Викът ти ще те направи невинен. Продължава ли дявола да те осъжда, защото си бил победен или вързан? Ти трябва да се изправиш духовно и да извикаш. Господи, ти познаваш сърцето ми. Аз ненавиждам този грях. То е нещо, което не съм искал. Аз викам към теб точно сега и ще продължавам да викам към теб. Трето. Ние трябва да се покаем за нашето обесърчение поради греховете ни. Когато сме обесърчени, това е доказателство за две неща. Нашето пренебрегване на Божията милост и благодат и нашето неверие в Неговата любов към нас. И двете се грях. Ако се обесърчиш поради греха си, това означава, че ти не се оповаваш на Божията любов към теб по време на твоите провали. Ти живееш в умишлено пренебрегване на бащеното пълно приемане към теб. И ти трябва да се покаеш. Ако само разбереш колко велика е милостта на твоя отец към теб, ти ще признаеш, че той те обича дори когато се проваляш. Тогава ще кажеш, о Боже, прости ми, аз бях толкова безкоръжен поради моя грях, че не повярвах в Твоята милост и простителност. Аз не съм достоен да пиша това послание. И ти не си достоен да издигнеш ръцета си хваление към Бог. Никой не е достоен. Не и в собствената ни човешка сила е власт. Но Исус ни казва, аз съм ви направил достойни. И сега ти можеш да станеш и да кажеш в Неговото име, аз съм достоен, чрез кръвта на Агнето.